Здравейте на всички, здравейте хора, мои последователи и последователки, как сте днес? От доста време не съм качвал видеа, защото не искам да ви натоварвам аз хора, живи и здрави бъдете. В смисъл да не ви натоварвам, да ви занимавам с моите проблеми. Все още имам нужда от помощ. От някаква квартира там по-ефтино, от някаква стая, знам ли, защото все още съм в това положение без ток от няколко месеца и не знам какво да правя вече хора. Някой нещо да предложи, нещо спешно е. Нещо, някаква работа, складове, магазини, редене на стока там, знам ли обща работа, складове, заявки, охранител, нещо охрана. Някой нещо да предложи, общ работник, някой нещо да предложи спешно е хора. До 1-2 дена, 3 там максимум трябва да замина някъде, защото съм още в трудно положение. Знаете всички, виждали сте моите видеа, има едно видео сега там съм оставил, да го видите и това сега го качвам. Живи, здрави бъдете, целувки. Обичам ви, добри хора с добри сърца, моля да ми помогнат, спешни хора. Кой с каквото може да им помогне, да ми пише налично. Чао, живи и здрави!